Почваме. Давайте. Върва ли? Сега къде ще правим къщата? Това е втора част. Честваме. Защитени са. Как? Слезни ли? Идвай. Идвай тук някъде викам да. Това е на Данко, ако питаш на кой е тази къща. И е защитена. Не ли виждаш? Тук съм, бе! Виж ме. Идвай. Защитена е. Защитена е, бе, аз съм го защитил. Троши и това, друга моя къща. Троши. Имаше смарагдов пот. Как такива взе? Ти ми ги убиваш. Добре. Взимам 9. Това цялото ще го спешим и аз викам някъде тук да е къща. Добре, ще защита. И сега с това е защитаване. Ще защита. Идвай! Тук съм, бе. Да, аз викам да направим наш си сервер. Какво мислиш? Какво мислиш? Добре. Идвай, къде ходиш? Идвай. Аз имам меч. Тазакова. На играта да посикам се. Защитено. Защитено. Идвай. Дали знаеш какво се пише за сетхон? Ще черите да сме. И тук има някакви туки. И мен. Идвай, къде си? Крипър! Лай. Идвай. Добре, пускам го. Вече е готово. Аре, идвай, къде ще още. Некъде тук викам аз. Тук в пещеричка. Мога да правя. Тук има пещеричка. В тази ще почнем. Тази ще почнем. Дето съм аз. В тази пещеричка. Това. Виждаш ли? Не ставаш. Някъде тук. Тук е, яла, слезни надолу. Това вика. Къде си мисля? Да, все. Чупи камък. Толкова му ще разширявам. Къщичка за първи ден. Сега колкото е първия сезон, колко ключ? Аз викам да направим наш сервер. Ти какво мислиш? Наш сервер да направим. Ти какво мислиш по въпроса?
Добирай го, нали ще направя често. Ти ще го правиш. Ам за кого 3 бе? 2. 2. Добре бе, си викам. Като направим ще защита. Не е рушил. Направи често бе. Найти това и направи неща. Да, вземи го, нали ще постане често. Направи печка и не камък. Дай 2 табели, 3 табели и 2 врати. Аз защитавам. Стан. Ще защита, чакай, ще защита доста място, да знаеш. Да, остави. Аз нали ви защитавам вече. Защитавам. Аре, защитих. Запалка ли тръгват? Имай ги. Дайте белите бързо. Уф, дават хлебчета. Що му писа не бе? Още го дава. Слави ги ти. Още ли? Слави бързо врати. Бързо. Мама, единия се мама. Мама се. Дай ми вратите. Дай ми ги, аз ще го построя. Чакай де! Ще го спръзна малко. Стига. Айде, довиждане от нас.